Здравейте хора, днес ще играм Тока-Бока. Ма тихо да, толкова време ще снимам. Така. Днес ще играем на Тока-Бока. В новата къща трябва да разтоварим багажите и другите неща. Тока-Бока! Обаче малко ще побързам, понеже не знам до колко време ще ми държим. И аз имам между другото много силно. Добре. Така. За това ли ми зарежда толкова много бавно? Но вижте, тялата Сергия. Като това съм... Аз ще ви запозная. Това е мама, няма да казвам името просто. Това е в кавички моя баща, който далева не направила. Това е сестра ми, току-що на сестра ми, която е току-що навърдена. И тази е моята сестра пък. Не знам дали си личи. Но да. И сега ще се настоим по стаите си, като това не е новата къща. Сега ще ви запозная. Нека се затворя ходилник. Между другото, такова има в ходилника. Тук се затворя пак шкафчетата. Много е красива, знам. Далее ми прави къщата. Добавил съм си едно ходилниче, баня, дори кино имаме. Ама ще ви изкася за сега. Не знам дали изключа. И сега се качваме нагоре. Трябва да се разтовари много багаж. Защото имаме нова къща все пак. Имаме на втория етаж. Между другото хора, скоро излиза новия лапа пиар. За Свети Валентин. Така. Дали е в нас, да знаете. Но втора част ще е много по-хубава къщичка. Много по-хубава серия. Обаче има повече неща, като си да се покажа и другите неща. Така. Това е нещо като хол. Да. Само, че тези багажи аз вече не знам какво да им правя. Само, че малко ще побързам, защото все пак имам време. Така. Значи, дали къде живее майка ми, баща ми, ако трябва да питам най-открая и